Мъж с явни признаци за психическа неуравновесеност се опита да проникне в пилотската кабина на самолет, който пътувал по направлението Парижка за Бланка. 26-годишният мъж тръгнал към туалетните, но след това се опитал да нахлуе в пилотската кабина. Той бил спрян от членове на екипажа, които са предупредили компетентните органи за инцидента. Не се съобщава по време на полет на коя авиокомпания се е случило това. Установено е, че мъжът пребивавал нелегално във Франция, сочат първоначалните резултати от разследването на Главната дирекция за национална сигурност. Наскоро той проявил признаци на психическо заболяване, което накарало Чичо му да го придружи до Марокко с самолет. След приземяването на самолета в Казабланка, той е бил прегледан в клиниката на летището и препратен за лечение в специализирана болница. В същото време властите във Франция арестуваха четирима души, членове на едно и също семейство по подозрение в подготовка на терористичен акт. Съобщава се, че за подозрените са арестувани в област Клиши Субуайст, източно от Париж. Води се предварително разследване за плановете им да осъществят терористичен акт. В същия район през януари бяха открити материали за изработване на взривно устройство.